Браво на хубавото ми момче! Хубавото ти момче или момчето си е лично мое? Аз съм го направил. Как ще е твое, бе? 9 месеца аз съм го носила. Аз па съм го съдил. Аз съм служил семето на съвършенството. Да ти сера на семето. Сина ми е копия на мен. Умени красив. Дай като е твоя син, що носи моята фамилия, ма? Да не е случайно Георги Спасков. Георги Кирилов е. Никакъв шанс, виж му скулите, виж тази скула същата като моята е там, виждаш ли? Мой си е. Мой си е, ма! Как можа? Толкова ме разочарова. Вече си голямо момче, а още правиш магари. Какво друго да очаквам? Какъвто бащата, такъв и сина. Ти си виновен! Що аз да съм виновен? Взел ти всички олигофренски гении и всички лоши черти на рода ти, на семейството ти и на 10 поколения назад! Виж го! Какво да кажем за твоето семейство, ма? Малкият ти брат е гей, а майка ти никой не може да понася. Цялото село чака майка ти да умре, да й раздава жито. Хората банкет да вдигат. Да ядеш бръчканата пуканка на майка ми, че всеки в устата! Ще стане и ще набия шамарите. О, разтрепери ми се шундрата. Айде, давай.